Здравейте, приятели! Аз съм диджей Станчо и с този кючек искаме да поздравим всички наши приятели и фенове с най-новия хит на оркестър Тик-Так 2014 кючека Мона Лиза. Хайде! Let's go! При Мона Лиза няма криза, спад ще влиза, напукна тази криза. Хайде, Мона, ти си Лиза! Дуй, три, штарт! Лашаве, диджей Пламенчо. Радио Тутурутка. При Мона Лиза няма криза, спад ще влиза, напукна тази криза. Хайде, Мона, ти си Лиза! Дуй, три, штарт! Акана! Влиза, напукна тази криза. Хайде, Мона, ти си Лиза! Дуй, три, штарт! Тутурутка. И сега продължаваме с финалните спортове. Да нека звучат за всички гимнастика слушатели на радио ексклюзив. За всички гимнастички Айде всички на гимнастици. Искате ли гимнастика? И зарядки. Айде, Чашко, една зарядка. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Гимнастика! Гимнастика! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Гимнастика! Ще правим сега! Гимнастика! Ще правим сега! Гимнастика! Ще правим сега! Гимнастика! Ще правим сега! За всички гимнастици! Кючека гимнастика 2013 Джоджи Бен! Сиромахе! Едно! 2, 3, 4, 5, 6, 7,
радио ексклюзив. Музика за душата. Айде гимнастика! Гимнастика! Ще правиме сега! Гимнастика! Ще правиме сега! Гимнастика! Ще правиме сега! Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем! Осем! Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем! Осем! За всички гимнастици ги очека гимнастика 2013. Гимнастика! Yes, yes, yes. DJ Miromix. Айде гимнастиката пак! Браво, дядчко! Айде гимнастика за всички гимнастици! Гимнастика! Ще правиме сега! Гимнастика! Ще правиме сега! Гимнастика! Ще правиме сега! Гимнастика! Ще правиме сега! Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем! Осем! Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем! Осем! И за всички почитатели продължаваме с най-хитовия качек Виктърчо, най-оборотния. За всички, които обичат клонете, за най-мощните клоне. Аре малко, капитан! DJ Miromix. Тука ли сте? Айде гимнастички! Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем! Осем! Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем!
чека гимнастика 2013.